Какво ви е казал? Чакай, Те. Че е да направя вратици в хлеба. Едни красиви врати, защото навън става тъмно. Така. Трябва към да накръста. може да чакаш една минута, Какво ще правиш, бе? Пардя го е. Аз говорих по телефона. Аз пък също говорих по телефона и ми Едни казах... хора, деца в Турция. Говорих по телефона с едни хора, деца в Турция. А пък аз говорих... Турция ми звънят и обаждаме. Сега. Ало! Какво прави? Ей! Куче! Добре. Куче, бе! Тя добре. не спира да ми говори. Как? Значи иска да те ударя с меча ми. Искаш ли? Защото Игор колко ме видиш са. Какво прави? Окей, тук съм. Точно когато се загаси печката, тогава дойде. Явно да. Тя много бързо прави с компютъра. На експрес. И така. Хора. Клипчето май стана много дълго. Да бе, толкова ли дълго? Не знам кога почнахме да снимаме. 5, не знам, 10-15 минути, още малко. Още малко. Стига се затваря вратите, когато аз влизам. Добре, още малко ще поправим. Аз ще заспа тук. Заспиваш ли? Ти нямаш ли глава? Аз ще да попая. Ти да копаш, аз ще оправя тук нещата. Идвай тук, ето ще побия. Втория епизод ще правим... Какво ще правим втория епизод? Втория етаж. Твърден друго. Втория етаж ще правим. Втория. Защото тогава направихме покрив. Тук някой се е правил къща под земята, къде го гледам. Или пък просто. Тия хора се опитват да сигурно си направят първо някаква лодка и после къща под земята, защото на това ме прилича. Намери хлапи с лъзули, бе. Само че. Право тъп. Някой е събирал лава. А пък на тука някой е копал. Случайно да имаш? Аз съм дърво, добре. Тук виждам някакъв човек. И мисля да го убия. Убивай го! Стига, бе, това съм аз. Добре, вече не те удрям. Аз мислих, че някакъв друг човек виждаш. Защо пак умираш? Не знам. Установих се. И е редстоун, той сега не е много важен, ако искаме да се направим красота. Тук някой се е правил... Мани, това наистина е готино. Много е готино. И смятам да го вземем за къщата. Ако имах ти ще да ти го гръмна в глаза. Ма все пак.
Ето не е толкова готино, може да се направи много такива, обаче. О, ела да видиш. Какво да видя? Къщичка, имаме нова къща, нова къща. Каква е новата къща? Ела да видиш. Тук няма. Нали е? Това е подземно. Охо, тук май има съндък. Земен холм. О, тук има сауна. Само в другия има един съндък, вътре има неща. Тук има сауна. О, а тук е малко по-хладничко. О, ела да видиш, тук е. Автоматична ферма. Какво? Автоматична ферма за такос. За баба. За такос. Гараж, добре. Добре, че се сетваш тук холма, аз горе. Добре. Сет. Холм. И... О май гад. Ще го оставим те. Добре, да обираме ли пак? Не. Дай да порасне. Какво стана? Има един съндък. Някой не спира да пише бичес в той чата. Това е Боинг. Boing, bitches. Свали си бронята. Това е името на сервера, нещо такова Red Bitches. О, тук намерих злато, тук айрон, тук още айрон, тук още айрон, тук още айрон. О, тук има лава. Аз намерих тук само айрон. Лава. Тук още айрон. Лава. Тук има ферма за лава. Много лава. Тук пък знаеш ко? Тук се съхранява нещата в печки. О, това го помня. Оня ден, нали, гърмяхме с TNT тук. Намерих място. Ето. Място, дед гръмвахме с TNT. Къде бе? Телепортни си. Мисля, че е това поне. Гърме. Какво намина си дето слязахме? Да. Ще телепортваш ли или да се отивам направо в другата? Чакай. Ма ти по това, дето беше мина там с няколко купчета. Не. О, тук много яко си го направи. Тъпа. Дай. Това май гърмехме. Кое бе? Тук бе. Не. Ние гърмяхме тук. Където стол на дет не можахме да го вземем. Добре, ай, няма. Тъй. Не, ни бях тук. Дай се връщаме. Това път. Ма Мартина, аз идвах тук, ама... Аз просто написах холм. Сега на коя страна? На тука. Добре, значи и това ще го използваме. Този човек ще няма резва. Там, напиши холм и чакай ма там, за да видя дали идвам. Крави! Една крава. Да. Знаеш как се казва? Как? Миранда Кути Бре Несири. Ко? Има много имена. Миранда Цути Бре Не Сери. Да не сера. Вижи, Миранда Цути Бре Не Сери. Миранда, Кюти... Цути Бре Не Сери. О, тук има неща. Това ще трябва. Камъка ще трябва. Това. О, да откраднем ли малко глави? Те ще ги вземем за горната къща. Ого, тук надолу има нещо, май. Това е водопад. Сега нагоре ли отиваме? Да, сега смятам да си... Иди да пробвай. Човек! Виж! Да го убия ли? Бягай! Човека!
Ай си такова бъгна ми Майнкрафт. О май гад. О, добре. Нямам никаква идея какво се случи. Собственика на къщата на видя. Обима. Добре, че не си носих толкова много неща. Май разбра, че грифа ми. Ало! Казах, биха ли та? Да, то сме уби. Сега... ще отида там, откъдето ме е убил. И ще кажа, че съм приятел, че, например, горе му поправихме къщата. Ама ти спря ли епизода? Не. Продължаваш го? Да, продължаваме го още мъничко. Айде не спира вече. Добре. Той ние ще спрем епизода. Смокер. Ай, чао. И виждане.